ese consiguiente. Да, цялото е в гасеница. Де? Това ще ме видят. Може ли да ги пипна? Пипни ги. Ама какво ще ме прави? Нищо. Ще ми капне на главата. Гасенички. Не бе, пис. Не, трябва. Тук има. Пипни е за вас. Няма сочице. Хайде, слушай днеска лепенки. Хайде, вземем една гъсеничка.